Здравейте, аз съм Дея Грогева, вие гледате Cold Fashion TV. Броени ни преди най-пъстрия празник Цветница ще изберем коя ще бъде кралица на цветята. Останете с нас! Може ли ми разкажете малко повече за Кралица на цветята? Ами, Кралица на цветята е един конкурс, който създадох преди 10 години. Като традиция, преди имения си ден, Цветница, това е най-любимия ми празник от всички всевъзможни от годината. И общо взето, по време на COVID не съм го организирала, а сега поставих тежката задача с организацията на моята приятелка Александра Кашкина и сина й, които са всъщност сина й е собственик на City Events, ивент компания. И общо взето, накратко това е. Аз съм собственик на марката, те са организатори в случая. А може ли да ми кажете според вас какви качества трябва да притежава победителката на този конкурс? Ами, това е един такъв нетипичен конкурс, не е с подгласнички победител, първо, второ, трето място. Кралицата е само една. Дали е на цветята, дали на каквото и да било, кралицата е само една. Тя трябва да изпъкне с присъствие, усмивка, да е лъчезарна като цвете, да сияе, да впечатли, дори с походката да се усеща ухание от нея. Има ли нещо, което искате да си пожелаете за Цветница, която идва? Общо взето, здравето е най-важно. Даже хората казват, нали, клиширано, но да сме здрави. Не е клиширано. Аз искам да сме здрави всички. Това е.